много нагласен. Сега сме на площад. Мисля, че то площад казва Синьория. Не знам където е палаца век сме. Само да кажа, че Мария нарочно му набута пак при испанците да се упражнявам език. Това испанци ли са? Да. Айде, че бе. Ето ги. Включваме се в групата. Айде. А за Флоренция какво да кажем? Ние сме били тук преди, бяхме за повече време, сега сме за 3 нощувки, предния път бяхме, мисля, че за 5. И обиколихме повечето от местата, като най-известните тук в града са основно катедралата в централната част, която е много готино, че можеш да се качиш на купола. Има супер тесни стълби, малко е клаустрофобично, но като цяло горе е топ. Но този път решихме да не се качваме, защото, пак ще кажа, не се чувствахме добре. Тодор продължава някакси там да обикаля около испанската група. Тук има доста известна галерия Уфици, където има произведения на изкуството от най-известните творци в Италия, но и там сме били. И общо взето този път 3 дни сме така на някаква супер лежерна разходка, без грандиозен план. Имахме грандиозен план единствено за вчера да отидем до Сиена, но ние и него провалихме по някакъв начин. Така че не ни е този път много така напрегнато с графика. И днес станахме, излезнахме към 11:30, закусихме. И сега не знаем какво ще правим. В смисъл, ще обикаляме някъде. Мисля, че за любителите на изкуството, под всякаква форма, Флоренция е най-подходящото място за почивка. То няма да е точно почивка, защото си има доста обикаляне, но е много така творчески град. В състояние ли си да говориш или да не те измъчвам? Не. Сега ще отидем да видим една друга катедрала, Санта Кроче, където също сме били, но пак ще отидем. И е много топличко и много приятно и Флоренция е супер хора. Наистина Флоренция е топ. Може би на мен лично ми е най-любимия град в Италия. Да се обърне да видите Тодор как се шляе. Това е галерия Уфици. Какво викаш? Патер Патрия. Да. Тук е Лоренцио Магнифико. Това са най-известните представители на медичите. Тук е известните личности в града. Това цялата е галерията. Правим втори опит да дойдем на тази гледка. Доста по-успешен, няма почти никой. Не като на вечер, със сигурност. Мислим най-после място на гледка. Какво става, бе? Мими да пиджам. I don't know, man. Тук движението е скандално. Исках да кажа, че тук нямат меню на английски в това заведение. Всичко пише на италиански, но сервитьора говори английски и каза, че ще ни обясни. В момента си поръчахме неща, които не знаем какво са. В смисъл, горе-долу разбрахме, да, ама. Но сега ще видим какво ще дойде. Иначе ресторанчето е на много готино място. Нищо, че тук има строеж. Дойде манджето. Моето са нещо тортелини с биф. А не, твоето е биф. Или твоето е порк. Свинско. Бе цяло готвени манджички. Обаче е cool, така че ще опитаме.
Искам да видите потърпевшото кученце. Може стоеш бе, човек. Това е Буратино. 3 дни върва с тия обувки и Какво има беше? мазол. Път си викал, за себе си викал. Минали сме 30 км от тогава. Искаш ли да покажа какъв ми е мазол? Абуеля Мария, давай. Какво да кажем? Че отиваме да едем. Къде? Ами, сега ще покажем една пицерия, в която Тодор твърди, че е ял най-вкусната пица тук. Изглежда в момента леко съмнително, че няма жив човек вътре. Но явно ние ще сме първите. Ау, някой не свири много хубаво. Зелено няма. Но изглежда много кютно. Потърпевшото кученце идва. Как е? Това е потърпевшото кученце. Ей, това е потърпевщо кученце. Жив човек няма мивче. Ай, това е заведението. И жив човек няма на заведението. Ами не знам, ако си на 100% сигурен, че искаш да опитаме, в смисъл, окей. Излудахме на влога. Сменихме заведението и на това трябваше да седнем. Само, че се отказахме, защото Тодор видя някакви индийци вътре. Поръчаме also available for people. Тодор ще яде 4 формаджи. As always. Много обича да яде 4 формаджи, въпреки че не яде сирене в България. Пък аз ям Наполи с аншоа и разни други работи. Но Тодор е потресен, той я мрази тази пица. С риба. Бон апетит. Бон апетит. Трябва да дойдем още един път, за да скочим надолу. Ще дойдем. Така че очаквайте парт 3. Флоренция. И сега сте прибрали, има ли купила билети за другия месец? Well, it was nothing. Robert and I were in Prague, and a woman with a white rabbit. Тръгваме си. Ти оставаш. Оставам ли? Да. Искам. Оставай. Оставам. Само трябва да си купа едни нови обувки и всичко ще е. Бе, може е така да ходиш. Много ли ти е смешно? Много ли ти е смешно? Сега отиваме да си купим... Тодор каза, че много иска да ми купи подаръче и забележете какво ще ми купи престилка. За готвене. Аз по-предложих Виктория Секрет. Някакви други. Джимми Чу предложи. Да, бе, да, не е предложиш си престилка. Джимми Чу. Когато имаш Green Pass и ти дадат да седнеш на маса. Давай сандвичите. Сандвича е колкото главата, че горе-долу. Знам откъде да го заходя. Може таков. Ама е вкусен. Панини. Так. Зак. Но в спирката сме и ето това е автобуса до летището. Ами да кажеш нещо. Впечатлението ти как си изкара? Сериозно ли? Нищо хубаво ли не мога да кажеш? Всичко беше страхотно. Особено твоята компания. Купихме си сувенирчета. И подаръчета от едно много сладко магазинче. И много започна да се и кихна всеки момент. Хищ, искам да видя как се пълва под така. Я се така да го събирам. Ами ако искаш го събереш, ще е гадно. Какво ще кажем за финал? Чао, мил девиче. Чао, мил дневниче, това беше от нас, пак ще си върнем тук. Всеки път го правиш това. Един път кажи да. Да, ама не. Не ми е лесно.